Здравейте! В този канал публикувам изделия, които изработвам. От доста години съм регистриран като занаятчия. Изработвам такива неща. Любимите са ми миниатюрките, малките. Искам да уточня, че основното ми занимание не е да изработвам тези неща. Опитвам и обичам да изработвам нещата в детайли, да ги изпипвам така, че да бъдат естетически много добре направени, да бъдат красиви, да бъдат елегантни и всяко едно да има своята стойност, а не просто да правя количества и да ги продавам едва ли не на килограм. А не е моята цел и съм далеч от тази мисъл. За да може да се изработят и да бъдат прецизни тези изделия, затова се изисква време, изисква се спокойствие на този, който ги изработва, за да може след това всяко едно от тези изделия да бъде полезно, а не просто със съответните забележки. По тази причина, ако си харесвате някои от тези изделия, които качвам снимки, моля ви, преценете си срок за изпълнение, който да бъде поне едно 15-20 дни за количества, които искате да бъдат изработени за вас. В един случай просто ще ви откажа. Не искам да бъда некоректен и да претупвам нещата. В крайна сметка, за мен е важно вие да сте доволни като клиенти. А аз да съм спокоен като занаятчия.